Добро утро отново. Ние вече си говорим, аз държа в ръцете си ампули, затрупани сме с лекарства, дано не се налага на никой да ги използва наистина, но сега ще обясним за тези, които се налага да използват лекарства, защо не могат да ги купуват вече в насипно състояние, както са свикнали да го правят, по най-различни причини. Първо, защото им трябват по-малко количество лекарства, не толкова колкото е цялата опаковка, а другата причина е, че хората просто не могат да си позволяват да купуват в бъдеще време лекарства с натрупвания, просто живеят месец за месец и си купуват лекарства за този месец, следващата пенсия или заплатка си купуват следващата доза лекарства и така. Един закон, една наредба затрудниха изключително много пациентите, защото не може да бъде нарушавана целостта, пише в този закон, на опаковката, т.е. не могат да се продават отделни блистърчета. Ако аз реша да си купя фелоран, за какво служи фелорана? Какво е това? Това е за различни ставни заболявания, ревматични заболявания. Но с рецепта се изписва. С рецепта, да. Само да ви представя София Захариева, която е заместник-председател на Съюза на фармацевтите в България. Не, значи София Захариева съм, да. Заместник-председател на Съюза на фармацевтите в България, който в момента не, че е разпуснат, но не е легитимен. Кое не е вярно в момента? Аз съм представител на Българския фармацевтичен съюз. Това е друго наименование. Вие нещо сте се разпуснали, разцепили? Нито сме се разпуснали, нито сме се разцепили. Значи по закона за съсловната организация, който беше излезна миналата година, нали, се конструира нов съюз, който се казва Български фармацевтичен съюз. Применували сте се. Трябва, между другото, на сайта да си оправите това преименуване, защото в сайта, където ви намерихме, ето това пише. Да, но истина, че бях заместник-председател на Съюза на фармацевтите в България. Колегите, които отговарят за сайта ви, да го поправят, ако обичат, защото е хубаво да не се поправяме така в ефир, както ни се наложи току-що. Но няма страшно. Дайте за лекарствата да си говорим. София Захариева, заместник-председател на... член на управителния съвет на Българския фармацевтичен съюз. Така, и да си оправите сайта, пак да кажа. Галина Каназирева е една трудна фамилия. Сега да опитам да не сбъркам вашето наименование. Нали вашите хора, които отговарят за сайта ви, предполагам, че са в час. Изпълнителен директор на Индекс. Това е една организация, която се защитава правата на пациентите. Фундация Индекс. Фундация. Добре. Днеска ми върви да ме поправят на титли. Това е лекарство за, какво казахте, за стави. Да, за ревматични заболявания, за ставни заболявания. Има хора, които им се налага да го пият често. Да, много често. Обаче искат да си купят едно блистърче. Нали? Да. Защото нямат пари да си купят за повече. Опаковката обаче е с 3 блистърчета. Те вече не могат да си купуват. Не. Отказват ли се пациентите? Отказват се, да. Той спират да си купуват, ако не могат да си купят едно блистърче. Да. И най-вероятно ще търсят начин да си комбинират, който има нужда, колкото и така фрапиращо да звучи, да си комбинират, за да могат да закупат една опаковка и да си разделят съответно 3 души. Има ли логика в това нововведение? Значи има логика. Значи аз искам да заявя категорично, че Българския фармацевтичен съюз и фармацевтите в никакъв случай не искат закона да не се спазва. Най-малко това е желанието на всеки един фармацевт. Вижте сега, ние сме съгласни, аз съм съгласна, че закона трябва да се спазва. Не трябва ли сега, говорейки си, да се преборим, например, за един гратисен период, който да бъде отпуснат от Здравното министерство, в който гратисен период, да кажем, вие фармацевтите да си поръчате по-малки опаковки, да кажем блистърче в опаковка и блистърче с опътване. А какво е? Кой го решава това? Това е един процес и той не може, нали, да се ограничи само с фармацевтите. В него участват производители, участват съответно лекари, фармацевти, участват контролни органи. Всички, които вие участвате, да промените така закона и тази наредба, която регламентира точно продажбата на лекарствата, да промените така закона, че този фелоран за ставни заболявания и ревматизъм да може блистърче в опаковка с опътване.
Закона Възможно не може ли? да се промени. Не, в никакъв случай закона, защото вторичната опаковка гарантира качеството на лекарството. Т.е. производителя гарантира качеството на лекарството до вторичната опаковка. Тоест дори продадено като... Да, когато се наруши вторичната опаковка, вече производителя не гарантира качеството. С този закон, нали, с това изискване да не се нарушава вторичната опаковка, се гарантира качествени, безопасни и ефикасни лекарства на пациентите. Тоест, ако аз си купя блистърче, по някакъв начин мога... Не всички опаковки. Значи, лекарствени средства, които не са светлочувствителни или термолабилни, за тях може да се помисли и да си намери вариант да могат да бъдат отпущани в по-малки опаковки, но това според мен трябва да започне първо от производителя, който да регистрира такива опаковки. Това е много трудно, разбирате ли, че има хора, които в този момент трябва да си купят лекарства. Между другото, вчера правихме неистови опити да поканим някой чрез прес-центъра на Здравното министерство, представител на Здравното министерство, за да каже за този гратисен период, защото се оказва, обаче прес-центъра не работи. Мобилният телефон на шефа на прес-центъра на Здравното министерство беше включен, но никой не отговаряше цял ден на него. Само искам да кажа, че във вчерашния почивен ден за прес-центъра и изобщо за институциите имало хора, които са си купували лекарства, не са били в почивен ден болестите им, така че е хубаво да дойде представител тук на Здравното министерство и да каже възможно ли да има някаква отсрочка, защото вие говорите за някакви срокове, които ми се струват, както ви слушам, и всичките организации и съсловия, които са включени в тази организация по промяна на тези опаковки, говорим за месеци. Пак да кажа, има хора, които сега и веднага трябва да си купат Фелоран ли ще бъде, Макропен ли ще бъде, каквото и да се означават тези лекарства. Но не трябва да забравяме,